Какво става? Какво става, хора? Аз съм Дани и днес ще играя пак драфт. Това е много зарибяващо нещо. И да. Тук нещо съм приумрели драфтове. Ще почна един нов драфт. Формация. Изберете формация. 5-3-2, 5-2-2-1, 4-2-3-1 или 3-4-1-2 взимам. Само един момент. Легенда! Взимаме легендата. Роби Фауър. Чувал съм за него, но... Втория футболист. Марио. За тях ще играе... Некой италянец в Италия, дето играе ми трябва. Не. Ще е Месут. Сега отляво... Оу! Фак! Пах ти избора, човек. Роналдо? Ще няма някой, че на стрин, но... Роналдо... Роналдо си е Хиро Роналдо. Продължава с... Хамес. Иниеста, искам Иниеста, Лука. Отдясно Меси. Джонатан Дос Сантос. Защото се свързва с Лука Модрич. Добре за сега. Диорами. Сега трябва да изкарам от резервите, да не си падне добър. Да изкара Лука Модрич. Аз па Лука Модрич. Марио Манджукиш и Месутката. Тук другия защитник е Марк Бартра. Добре, за сега развия като испански отбор. Искам тук или Пике или Рамос. Фак избора. Сега може да взема Кошчелни. Ще ми се връза с Диорами. Бум! Шакалака. Сега Манданда. Ако мога да ми се падне някой друг защитник. Менеджер на отбора. Нема да е това пичага. Това пичага няма да е. Това пичага няма да е. Това ли пичага и това пичага няма да е. Ето с пичага ще. Ах ти грозник. Ето. Пепе. Масла Пепе. Добре Пепе, ама. Така. И един добър вратар така. Ето опи. Тимов да си. Продължавам с... Ето ще го вкараме на местото на Месут Юзил. Ще ми падне рейтинг, ама играе в Бетис. Ей така. О, даже той е перфектно. Добре. И вече натам няма значение.
Дай поне да дигнем 80, бе. Алекс видео. Ето 80 рейтинг, 100 overall. Продължаваме с... Кой взема, бе? Михтариан. Искаме Меси или Неймар. Или Дани Карвахал. Обаче Дани Карвахал, да си го турим на... Аре, бе. Какво ще стане, ако го мъшнем тук, да се идеят? Добре, с рейтинга ми 83. Сега трябва ли добър или нападател? Суарес. Суарес, бе, ти... Добре, може 5 избра, мисля, че. 4 има. Не, 5 има са. Това ми е първия клип. Другите ги изтрих. Дай ми добър, бе. Моля ти се, бе. Вратар или някой нападат? Ела бог. Прибирам са си рета. И сега. Давай. Шеба. Ако направим така... Чакай са, къде си, бе? Да. Ей, той трябва да е. И добре хора, това е... Айде, добре хора, това беше драфта и първия ми клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте клипа и се абонирайте. Това беше от мене. Чао!